две легенди в ендурото. VR450, Raptor 700. Кое ще дойде с мен по Северното Черноморие, ще разберем в това видео. Аз не познавам човек, който да се интересува от такъв спорт и да не се е колебаял между ендуро и ATV. Ендуро и ATV аз не съм карал. Карал съм мотокрос любителски, когато бях с около 20 кг по-леко от сега. Но искам отново да пробвам да вляза в гората. Коя от двете машини да избера обаче? VR450 от 2003 година, с доста тунинг по него и в завидно добро състояние, или този Raptor 700 пълна инжекция от 2009 година, който също е в доста добро състояние. Винаги съм се чудил кога ще мога да си позволя да си купя и двете машини, за да разбера кое е моето. Слава на Бога, този момент настъпи и е време да ги изборим. Преди да ги вкараме в боя, обаче все пак трябва да видим какво съм купил, понеже буквално съм ги смъкнал и не съм правил нищо по тях, освен да им ударя по една вода. Нека да ги огледаме. Започваме с VR и с уникалната стойка, която съм му измислил. Нека да почнем отпред-назад и да видим какво имаме тук. Добра предна гума. Фарче, което работи. Гард, кормило рентал. Обръщащи лошчета. Някакви гадни ръковатки. Също обръщащо. Момчето казва, че помпата на спирачката е по-голяма, което е окей. Така, сега. Мотора е с Атена кит. 490 кубика. Кейхин карбуратор. Би трябвало да върви доста добре. Тук виждаме, че имаме тунинг, охладителна система, доста по-големи и масивни радиатори, с гардове пред, много добре направени. Задната гума е слик, специален слик. И тук така. Моторчето за 2003 година е в доста добро състояние. Часовник имаме тук. Много готини степенки между другото. Силиконови мъркучета. Супер, между другото всички мъркучета са силиконови. Карбураторчето. Готино. Никога съм го чувал този разпух. Това, което забелязваме е, тук падна, при транспорта падна стопчето, трябва да го лепнем така. Забелязах, че има готино спирачно мъркуче, правилно. И мотора като цяло изглежда в много добро състояние. Пластмасите му не са от 2003 година, то е ясно. Отменени са с по-нова година. Пък изглежда много готин като цяло мотора. Не е лошо да видим така както е студен, дали ще запали, как ще запали. Това, което ми казва момчето е, че мотора има проблем с стартера. 2003 година нормално да има проблем с стартера, те са проблемни стартерите по принцип. Нека да видим дали мога да го бръмнем. Това е студен, не е пален. Търсим горна мъртва точка и... Рапторчето. Гард. Не знам какво са писали на това оригиналното окачване на Special Edition. Между другото, тези пръжини трябва да са асфалтови. Носачи, които някой е написал Хаузер, ама друг път. По-широки са от оригиналните, но не са такива. Всичко е подменено, между другото шарнирчета. Много лев луфт в предните гуми. Нърв барове, леко скъсан.
Като цяло изглежда доста добре. Златен дит. Тук е протекторче. Протепър. Той ми вади очите и ботица уникални. Не мога, то скоро ги сложил, просто уникален пич. Число е макси между другото. Изглежда доста свежо. Duncan Racing Fatboy 4. Който е чудо. Аз не знам. Одита. Гардовете са много яки. LED барче. А теренцето изглежда много добре. Силиконови банкучи тук имаме. Тук, я да видим. Цък. No. Нямаме едно око. Светят лампичките при подаване на контакт. Супер изглежда. Опа! Тук много добре. Абсолютно дърво. Имаме една настройка и тук още две. Добре. Да не се вади. Тъй. Вземем тук тизгяха. Така. За бронзче. Гайд ще насам. И надолу. Спружина аут. Така, и други пружините, които трябва да бъдат средно твърди. Така, сега слагам тази пластмаса. Такива. Всъщност, трябва да е така. Тъй. Така, кон. Тъй, правим същата процедура от татка и сме готови. И после филтърчето. Опа, спортни филтър е майка. Не, кой ми тук? Каен. Каен, ама. Доколкото аз съм запознат, този тип филтри стават за мотокрос, т.е. за влажни трасета да се кара и асфалт. Както аз ще окарам ендуро и пепеляци, не е много окей. Такъв филтър, така че трябва да търсим оригинален. Добре, ще намерим оригинална кутия. Понеже тук капака е направен. Това ще го продадем на някой, който ще кара само
Няма карам големите пепеляци. Ще спробваме да го продадем някой да му са кефи. Тъй, задните пружини ги махнахме. Трябва да видим сега. Падна телефона, бе. Перфектно. И друга работа. Факов. Динко Иванов е един от най-успешните български автомобилни състезатели. В началото на 2025 година чува най-лошата диагноза рак на стомаха. Динко има нужда от лечение в чужбина, което е финансово непосилно за неговите близки. Ако можете, моля ви, помогнете на шампиона Динко Иванов в борбата с това тежко заболяване. Дарителска сметка ще откриете в описанието. Благодарим ви и Бог да ви пази!